Здравейте хора, добре сте ми дошли в новия влог. Това интро го записвам вече когато кадрите за влога са готови, но видях, че не съм започнала влога и директно го започвам с една рецепта за шупла. В този влог имам събрани кадри от няколко дена, не е само от един. Ще видите малко по-интересни неща от само готвене. Не знам, сигурно си мислите, че съм по 20 часа в кухнята. Приблизително, айде да речем 2 часа. Също искам да вметна, че аз обожавам да готвя. Не го правя по задължение или защото не мога да поръчам нещо, или защото не мога на малката да я запиша на кухня. Не, просто аз обичам да готвя. Аз релаксирам, когато готвя, стига да имам време. Също искам да кажа, че тези влогове са снимани много преди да ги кача. Защото съм с малко дете и просто няма как да смогна да снимам, да монтирам, да си върша домакинската работа, да си гледам детето и съответно да качвам влогове. Нямам представа дали на някои са му интересни, защото аз вече съм си обработила 2 и няма да ги пипам. Просто така ще ги кача, както съм ги обработила, както и този започвам да го обработвам. Това ми е 3-тия влог. Много ще се радвам да имам хора, които ме харесват и ме гледат, защото примерно аз много обичам да гледам YouTube, когато имам свободно време, разбира се, и честно казано харесвам да гледам това, което и аз правя. Харесвам да гледам жени как го правят, така даже някой път съм се мотивирала. Примерно не ми се е занимавало, мързяло ме е, честно казано, обаче като гледам някой влог и някой като чисти, като викам, не, отивам и аз да изчиста, нали? Така ми действат. Сега не знам на всичките хора, нали, дали така действат, но на мен ми харесва да гледам покупки. Между другото в този влог ще видите покупки от eBay и след това и рецепти. Дано да ви харесват тези неща, защото аз това правя и аз ще ги кача тези неща, колкото и да са кринч, колкото и да не е обработено хубаво. Честно хора, аз не съм обработвала до сега, обработвам на една програма CapCut, защото за сега тя ми е най-лесна. Така имам планове, значи сега да ви кажа, ние живеем в къща, която е на, да речем, 50% ремонтирана, айде така да го кажа. Значи предстоят много ремонти, кухнята дори не ни е довършена, просто всичко, което правихме с мъжа ми, беше когато бях вече в много напреднала бременност и докъдето стигна времето, защото после с малко дете абсурд ремонти да се правят. Има много ремонти, които ще ви ги снимам, дано да са ви интересни. В миналото видео ви споменах, че ще направя видео за кухнята ми. Направя между другото видео и за мазето. Аз не съм ви го показвала, също така го измислих много практично. Сега стига съм дърдорила. Между другото пак готвя. Хора, пак готвя отзад, но това вече ще го видите в следващия влог. Така се насладете на кадрите, в които вече правя шуплата. Необходими продукти: 2 яйца, около 250 грама брашно, аз ще изтегля, 500 мл вода, много малко олио, една чайна лъжичка, даже 1,5, нали така ще сложа. И след това ще намажа с масло тавичка, също така се слага и отгоре сирене. И готовата шупла, 42 минути е пекла в моята печка. Изкарала и е много гореща. Ето така трябва да е и отдолу. Сега слагам набързо една манджа на детето. Тя спи. Спанак, свинско, картофи и прас. Това мисля да я направя днес. Сега да ви кажа за месата, които съм подготвила на малката. Това сега го минавам с студена вода, не с топла, не с марна, с студена вода, за да омекне, да се отпусне и аз ще го донарежа.
чантичката на малката къкри. Аз имам 20 минути да пия кафе. Ето изглежда така. Просто ще я мина сатора. Така, хора, вчера съм ви снимала една рецепта с шупла на малката, какво съм правила и вчера нищо не ми беше окей. Не съм спала като хората и сега ми е студено. Не знам защо, както и да е. Сега малката спи, аз ще изчистя хладилника. И отварям. Просто ви казвам в покъртително състояние. Да го изчистя и ще ви го покажа. Ами хора, мислих, че ще ми отнеме много време, но честно казано ми отне 15 минути. Той явно просто е бил по-разхвърлян. И така, ето и зеленчуците също ги оправих. Аз не ви ги показах, ама да. И така, хора, пратката ми от eBay дойде. Почвам всяка една чанта по-отделно да ви покажа какво има. Взела съм карфиол. До сега, между другото, не съм взимала замразен карфиол, но сега, нали, не му е сезона и просто реших за малката да взема и за нас. Аз много обичам. И броколи. Колбаси за сандвичи да си правим. На Филаделфия това протеиново не съм го пробвала, така че взех да пробваме. Ясно мляко. И кисело. Също така накрая ще ви кажа колко пари ми е излезло всичко. Тук имаме пътпадъчи яйца, 4 кутии по 12 броя, обикновени яйца и една майонеза, тя също е такава малка разфасовка, зеле и съм взела целина на малката да я сложа в супата. Така, следваща чанта имаме домати, рукола, едно авокадо и това е босилек, една маруля, бейби спанак, сладки картофи. Между другото, сладки картофи един път съм опитвала, нещо не беше моето. Сега ще им дам втори шанс. Гъби, извинявам се за лошото качество, но просто светлината не е хубава точно сега. Моркови 1 кг, бял лук 1 кг. Една лютеница, тези ги взимам, те са без захар, без добавена захар на малката, когато и правя някой път закуска, някой път следобедна закуска. Също и аз ги ям. Един ориз на Крина Балдо. Това си е най-хубавата марка за такива изделия и булгур. Мокри салфетки. Ето така да видите абсолютно всичките продукти. Това всичко ми излезе 74 евро. Здравейте, хора, вече е на другия ден. Сега ще правя... Значи този влог ми е малко хаотичен, но просто нещо не мога да свържа нещата. Както и да е, сега ще правя супа на малката, ще ви обърна камерата. Така, ето да видите, сега ще правя лъжко месо, ще сложа 2 картофа вътре, ще сложа малко лук, ще сложа и прас, ще сложа морков, чушка и ще сложа целина, ще нарежа от пресният спанак и това е за застройката, мляко и яйце. Ето така, всичко разбърках, сега ще сложа малко подправки, вода. И оставам да се вари. Да, забравих да кажа, че и накрая ще сложа и фидеи. И след това ще направя и застройката. Ето супичката е готова, сега ще я пасирам. Хора, вижте! Това е такава опашка, само опашка. Между другото, аз имам и дълга. Сега след малко ще ви обърна камерата да ви покажа откъде съм си ги взела. Ето вижте, аз просто се гледам и тук, за да ви я покажа. Много съм доволна от техните опашки. Майка ми има 2 и аз вече имам 2. Просто са страхотни и изглеждат като истинска коса. Екички на допир. И много важно нещо, това струва, колко беше, 40 евро или колко. И ви казвам, ето готова прическа, като за майки. Аз съм влюбена просто в тези коси. Имат и екстеншени, доколкото знам, но сега просто нямам време за такива неща. И тази опашка си идва така накадрена. Ето да видите в каква чантичка идва, такава копринена. Сайта е, те имат и инстаграм страница Ванеса Бутик. Между другото, изпратили са ми и подарък, ластици, картичка за благодаря и моята коса е номер 4. Сега ще си сложа дългата опашка. Да спра да я пипам, знаете ли колко е мекичка? Ето вижте, пръстите минават и всичко. Нито личи, че е изкуствена, нито нищо. Това е перфектната алтернатива за майки. Мисля, че имат кокчета, мисля, че имат някакви бритони, много неща имат, но просто аз си искам така. Хващам си косата, слагам тая опашка
и прическата да е готова. Ето да видите, това ми е дългата. Тя е 70 см, но просто за ежедневието наистина седи доста официално и с малко дете не става, затова си поръчах и късата. Дългата ще я използвам за някакви поводи. Ето ме, аз не знам колко ще може да я видите. Тази е много дълга. Да видите разликата. То така може много да не се вижда, но на косата се вижда, когато се сложи. Да ви покажа и с какви закопчалки. Ето вижте сега, правите си едно кокче на косата и то има две. Между другото, те в Instagram имат туториал как се слагат. Аз оттам гледах. Буквално е за една минута. Това се слага на кокчето отгоре, това се слага, има си отдолу и това нещо се затяга и кокчето остава и тук вътре. Хора, не знам колко ме чувате. Ние излезахме и сега искам да ви покажа тук много хубави гледки. Видите? Между другото, там са пистите на Банско, но те се виждат от нашия хол. Трябва и да готвя за нас. Сега съм намислила да правя от сладките картофи. Може да ги комбинирам с нещо. Изкарала едни готови кюфтета. Едни готови кюфтета, които и тях ще ги направя нещо. Така се получи, на гъбите сложих сметана, сега ще ги опитам. Отне общо някъде 50 минути. Изпечени. Супер. Супер. Да опитам картофа.